на колата и отиваме да караме. Другата част от отбора ще приберем, т.е. ще натоварим, ще вземем и тръгваме. Миро вече с платформи или педали. Карай. Да бе, няма да те минавам. Колата тук някъде сляво напред, видя ли? Оп! Оставихме колата над Войнеговци и сега ще отидем към Укорските водопади по стария път отгоре, който е над околовръстно. Дайте напред да ви снимам. Отбор Жълто пате днес има гост-музикант. Една катеричка. Добре ли е пътя? Кате, как се чувстваш? По-интересно от асфалта, а? Не бързаме, не се състезаваме. Малко качване, ама. Внимавайте, защото се пързале и има пясък. Ох, на връщане ще е качване. Нищо, на връщане ще тренираме. Внимателно, не бързай много, за да не се хлъзнеш и да паднеш. Хайде, давай пред мене. Не се го, давай, почиствай full course. Да. Най-хубавата част от колезденето е бутането, точно така. Ако трябва да бутаме? Да. Не бързаме, разхождаме се, кефиме се.
Не, свърши байрат. Не караме по тези асфалтови улици. Ужас. Оле, бе. На песента положението е леле майко. Не знам, отвратителна. Тук си караме по пътя. Така. Дясно по пътя. Не бързайте, не се състезавайте. Я го искам да. Песноплоен и лаещ. Тек си лай, той си пази къща. Трябва да видя сега в коя посока са водопадите. Я име тук. Айде от тук сигурно, най-вероятно е насам. Добър ден! Да. Къде го е забравил млякото? На колата? И? Падна ли? Сваляйте тук най-ниската предавка. Не бързате и държите темпо. Кате, добре, харесва ли ти този терен? Не бързай. Дръж темпо, защото ще ти гръмнат краката. Не се подвеждай по миро, дръж темпо, на което ти не усещаш, че браво, бе, деца! Не е стръмно, добре. Избирайте си по-равното място. Един зад друг. Вижте хората как се такова, ето стигнахме и тия водопади тук. Добър ден! Айде, лисичини дупки, половин километър да видим.
Да, долу са водопадите, ще ви ги покажа, май. Вие сте бомба, я какви сте катерачи. Има. Браво. Няма кола. Най-хубавото е, че после ще се спускаме. Сега не се засилваш, а държиш темпо. Защото като се засилиш на ниска скорост, въртиш много бързо краката, не караш бързо и се изморяваш. Важното е да не ви е уморяващо. Няма значение кой на коя е. Ето и тук е имало водопад, ама са вода няма. Ще ги разглеждаме на връщане. Сега сме загряли. Браво, Миро! Каква е прохлада тук. Виждате ли водичката отстрани? Като вада е. Браво, е! Каква е прохлада! Ето е водичката тук. Не бързате, темпо, което да ви е удобно. Ето още едно водопадче, тук малко тече водата. Браво, бе, деца! Супер сте! Браво! Тук можеш барбекю да си правиш. Виж как намерихме хубав маршрут в гората на Сенчица. Харесва ли ти? Вижте, тук има такова за игра. Добър ден! Изморени има ли? Сваля още напред. Къде? Не, сваля и обратно да върнеш към малките. Така. Не ти ли е по-лесно сега? Браво! Айде, Миро! Късай! Почти го качихме. Супер сте! Браво! Катерачи, бе! Ей, какви сте катерачи! Браво, бе, деца! Не бързаме,
Ако искате да спреме за вода. Аре, Фифи. Надвършилото пате продължава напред. Във първи коридор Катерина Трендафилова. Във втори коридор Мирослав Трендафилов. Ту-ту! Пуфа, пуфа, пуфа! Айде нашите! Всеки си е хванал темпото и си перка. Ляво. Надясно няма къде да идем. Айде, давайте сега, засилете се, минайте през водата. От тук, гледайте сега. Хоп. Браво. Аре, Фифи! Давайте напред по пътя. Давай, Кати, искаш, ще те забутам. Давай, не спирайте. Всеки с темпото си. Браво. Няма да ги изгазиш пепероните. Екстра сте. Еми тук трябва да слезете и да бутате колелата. Ти даде ти, бебе. Какъв корен има? Айде, ще ви ги кача. Ще ви ги кача. Чакай да сложа моето на безопасно място. Я да те видя. Стой, че се удариш в крака. Айде, готово. Браво. Аре, Фифи. Давай. Бутай, бутай, бутай. Раз. Дигай. Дигай нагоре. Така, дигай, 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 дигай. Точно така, дигай. Той педалът ти е закачил. Той педалът беше закачил. Айде сега тук по гората. Ще да спреме само музиката. Защото няма интернет. Някъде нагоре. Айде, водопой. Миро, кажи как е. Кате? Харесва ли? Айде, водопой. Няма страшно, сваляйте предавки. На най-ниска. Аре бе, тате бе, значи. Готови ли? Ай. Бавно. Бавно. Не познавам пътя, затова бавно.
колкото можете. Оп, пробуксувах. Нищо. Продължавай. Да. Не знам къде сме, ама е хубаво, нали? На ниска скорост, без да бърза. И тук става много такова, значи натам. Искате ли се качим натам да видим какво има? Защото сега тук влизаме в гората, натам не ми е познато. А вие сте по-малки да не се изморите много. О, там е много... Не, много е голям баир. Айде едно пъти. Няма смисъл да ви мъча. Тук като не ти е познато, не обичаш да си първа. Ниска предавка и катерет. Браво! Сега тук е доста стръмно. Добре, слизайте да бутате. Аз па ще го спусна. Те ще бутат, аз ще спускам. Ох, топон. Браво на деца! Мирчо, свирчо! И като караш, виж, не те тормоза. Ужас. Да, по камъните си имайте на ум, а в пясъка предната гума и задната поднасят също. Да, и ти се поднася и падаш. Виждаш, и тук е между другото доста по-сложно горе от Бистрица, дето ходихме. Виж как добре се справяш. Не, просто вече веднъж кара и не те е страх. Така, правилно, с бавна скорост. Браво! Ей така, точно така.
Бавно и със стил. Браво, Миро! Не слезна да буташ, това чак не мога да го повярвам. Айде, засилвай се. Ето тук мога да дойдеш да обядваш един ден. Да. Къде минавай? Магапас. Кати. 5 километра. Какво кажеш? Дрън, танцуваме задната гума по камъняците. Да записва. Папатка! Ето тук е другия водопад, вляво. Оп! Абой. Извада вътрешност. Хайде. Нищо, кучето тръгна да ви гони, ще го извада червата. Направо ти казвам, ще го скъсам на две. Точно това трябва да... Имаше на Витоша на хижа леко така едно куче ме подгони. И аз вика няма да му обръщам внимание, обаче като прещраках и като взех да го гона, ама ти казвам, гона го с велосипеда, а то беше, братко, опашката между краката и газ колко може. Накрая скочи в едно дере. Едно куче. Еми, ти не беше, сам бях. Е така, като това ми излиза. Дере е така, пример, тук отстрани стръмно, като това виждаш. Е така и като се метна в дерето, Джо стана. На Маджарово ти се разстрои от това куче, да, ама то му си играеше, то не искаше да те нападне, да те яде. Виж на... Не, това е пешеходен маршрут. АТВ-то така. Няма, има откъде да мине, спокойно. Нека да направят джип. Рано е за байра.
Защото е забранено за коли. Стоп! То там има къщи, какво пиш тук? Аре, фафоа! Кой яде вафли са да карат? Не бързате. Ниска предавка. Ниска предавка. Подминете бе, за да ви гледам, да ви казвам какво да правите. Още не моли да свалиш кап. Айде на тази кара, нямаш повече, не бързай. Целта е да качите байра без да бърза. И без да каталя. Браво! Няма кате, ти не мога да въртиш толкова бързо, защото нямаш толкова малка предавка, така че карай така, че да не се изморяваш. Браво! Хайде, давайте! Браво, Миро! Качихме го! Няма страш! Почивате ли? Е, там на една сенкичка отпреде. Давай. Така. Е, тук на сенката заставай, тайте. Sweet dreams, а как сте? Не става само с ядене. Аз и да я пусна. Какво искате? Музика? Пускаме музика. Става ли? Темпо! Не бързай, Кате. Темпо, което да не се изморяваш. Миро, върти по-бързо педалите, защото има по-големи задни колела отзаде, за да му е по-леко. Ти ако завъртиш това темпо, ще се измориш. Казвам на Кати. Ето свърши бая.
Добре ли? Не знам, все се, просто все се. Като сусу. А по-къде ще си запали спирачки за забрадват. Не бързай! Кътай! Режи! Хайде, режи ти! Нека да бързо да ще кажи мяу нагоре. Той има дойде пауър от песента. Цялата държава пита. Така, Кати, спокойно. Това е маратон, виждаш, че той спря. Хайде, измори се, нали? Хайде, метло. Ние с Кати бавно и леко. Почти стигнахме колата. Го е пела там. Хипер живот. Да зарежем колата тук, а?